с мен на 26 декември Коледа в Пампорово съм в момента. Хапнах със семейството. Направо ще ви разкажа какво правих. Хапнах, слязах долу в нашия апартамент. Извадих лаптопа, работих, направих 2 разговора, коучинг разговора. Чух с екипа, направихме за днеска плана какъв е, кой какво има да прави. Направил съм бизнес канала, вече имам YouTube бизнес канал, ще ви оставя линкове отдолу за всичко. Направих някаква автоматизация, защото трябваше за социалните мрежи, като кача едно видео да се качва навсякъде. Направих ги тия неща и там ми заминаха 1-2 часа. И се оговорихме с едно момче да се видим сега след малко. Ще ви го покажа. Кирцата, той занимава с дронове от Бургас, намерих го в хотела и сега ще ходим да снимаме. Ето тук сме с Кирцата. Кирцата занимава с дронове, снима. Кирца, какво правиш точно? В смисъл, разкажи на хората. Предимно снимам за... не мога да го опиша точно. Снимам с дронове, ако на някому трябва дрон кадри, на апартамент, на всичко, всичко снимам буквално. Кирцата занимава с дронове, има си нормален дрон, има FPV дрон, Action дрон, ще сложим кадри. Във Волга видяхте по-рано. Аз буквално вчера дойдох тук в комплекса, ние тук си живеем от време на време, зимата си идваме. Аз поне, Кирцата тук е на почивка, доколко знам. Да, на почивка. И аз нали вече ставам инфлуенсър, аз бъзика за да не ставам инфлуенсър, но пуснах едно стори, че съм тук. И той ми вика, брат, аз съм тук, да я се видим, нали? И аз го му казах, хайде Кирца да снимаме. Той довел дрона и тук са дроновете, чай да ги покажа на хората, че ми е интересно. Значи, това е Mini 4 дрон, а това е Авата. Той Малко под всичко, но да, самата Авата. много е добър дрона. Той Кирцата има и един, който е FPV. Малко са прева. Малко го щупи. Кирцата е от Бургас и той е бандит и много ги чупи работите много бързо. Но няма проблем. И общо взето днес какво съм правил, станах, закусвах, видях се с роднините, защото аз тук това ми е фокуса. Работя на 60%, другото време съм с роднините. Видях се с някакви хора, направихме няколко срещи. Приготвихме канала, бизнес канала, ще ви го оставя долу да го видите, ще оставя на Кирцата координати, ако на някой му трябва влог. И излязахме след тук, сега 4 нещо, излязахме малко да поснимаме. После ще видим какво ще направим, ще ви покажа, но вече каква красота става на въпрос. Аз съм ви показал кадри, ще видите още кадри. И така, интересно е много. Кирцата в момента пусна дрона, но има много студено, има много вятър. И сега аз му казах, нали, т.е. дрона лети, ето го, нали, Авата е това. Кирца, кажи на хората, които искат се интересуват да вземат такъв дрон, как стабилизират после кадрите? По принцип, дефолтната стабилизация е доста добра, но и с GyroFlow е добре да се ползва, обаче трябва да се изключи тая DJI-ската стабилизация. Значи изключват internal DJI стабилизацията на ватата и после си теглят GyroFlow на компа. Как е процесът? Кажи да им го кажем на хората да дадем малко. Теглиш го, пускаш видеото и... И то автоматично се го прави. Да, мисля, че абсолютно всеки би успял да се справи. Значи хора, теглите GyroFlow, G-Y-R-O-Flow, много съм добър по английски. И теглите го, слагате кадър там, той го стабилизира и след това мога го ползвате за работа, но аз това, което бих препоръчал, ако кадър е някакъв много кратък, мисля, че в CapCut в пример стабилизация. Stabilize, Да. В CapCut е Stabilization има там, а пък в другото в Premiere се нарича Warp Stabilization, но Warp е много бавен и много тегав, докато GyroFlow май е най-доброто. Те всички ползват GyroFlow. Да, почти всеки ползва GyroFlow. Мисля, че има някакъв шорткът да си стеглиш GyroFlow, да го свържиш с програмата, дето обработваш, но не съм сигурен. Гледайте какво прави Кирцата. Направо минава между дървета неща. Ева на момчето от Бургас, ще му оставя инстаграма долу под клипа, който иска да работи с него, да му пише, много е сериозен. Направо се видяхме тук на хотела и веднага почнахме да работим. Ето гледай какво става. Така хора, сега пуснахме другия дрон, Mini 4, нали? Mini 4, че Авата много е духаше вятъра. И сега си правим някакви бюро шотове за влога и да ви покажа какво става. Аз после ще ги мина през... Има една програма, която е DaVinci, се казва, аз монтирам на Premiere и след това ги качвам в DaVinci, да може да оправя по-хубави цветове. И сега Кирцата го е дигнал, оправихме настройките, снимаме на 4K, на 25, 5,9 Келвина, на 50 шътър, както се е по учебник и стават бруталните кадри. Това е сол един ND филтър, това е филтър за светлината, да не е толкова светло и мисля, че ще стане топ. Как ще почнеш да занимаваш с целият процес, който правиш, от снимане до обработка, до качване, до реклами и така. Вижте, в началото почнах да снимам като тебе, бях много заребен да правя видеа, имах си един iPhone 5C, помниш ли ги SC?
Имаш, ние стари айфони и почна да качвам човек, да снимам. И видях, че много обичам да снимам. Голяма страст ми беше буквално. Не усещах кога минаваше времето. После правих някакви YouTube канали, колко да качвам. Видях, че гледах много ютубъри. И по едно време хората сами се ме намериха. Да дойде там COVID и мовдика дойдоха и се свърза с едно момче с мене. Тогава знаеха, че обработвам, защото ти като си в малък град и да почнеш да занимаваш с да знам, брат, с рисуване ще разбере целия град, нали? И тогава ме разбраха, ти знаеш как е, и един момче ми писа да му обработи един музикален клип. Обработих му го, той е много известен рапър сега. И почнаха да ме търсят и направих много големи проекти тогава с Димчо, с един имаше Хонг-Конг един човек, доста така бързо ме разбраха и като направих с тях и голяма реклама си направих. Веднага си избухнал. Да, точно между другото за година и 7 месеца успях да работя с всичките известни изпълнители там в рапа, хип-хоп и тия среди. И лека по лека го превърнах в такова. Моя си бизнес. Да, с едно мой бизнес. Да. Една обратно сега. Хоп. Моя си бизнес, като услугата беше първо обработка, после си викам, добре, само обработка не става. Дай да ги снимам, почна да ги снимам. И взимах по-скъпо. И след това почнах да занимавам с социални мрежи, защото видях, че там са парите. Социалните мрежи да развиваш. Да, защото видях, че там са парите. Но по едно време пък видях, че само реклама не става. В смисъл трябва да има и продажби. И тогава почнах да занимаваме с продажби и дигитални продукти. И сега сме затворили с моята фирма целият процес от създаването на самото видео до цялата стратегия от към качване, после от към цялата фуния, значи от качването на клипа до затварянето на сделката. Също така, да, и това го правим всеки ден, като буквално това ти включва снимането, обработката, самата стратегия, социалните мрежи, автоматизациите, всичките, които са техническите неща. Предполагам, това изисква доста добро познание за алгоритмите на всички социални Доста мрежи. добро познание и софтуери като цяло. Техническата част е много, аз затова някой пъти спадам в много такива детайли, но това е всичко, защото има някои онлайн ти викат. Ти само седиш пред компютъра, ако правиш, натискаш запис и качваш. Да, не става така. Не, има си обработка много. Да, имаш си appointment setting, имаш си sales, имаш много неща. И в момента с клиентите това го работим, като примерно моята фирма в момента имаме си екип. Някои момчета правят само снимане, други само обработка. Имаме клиенти, които им затваряме целият цикъл. Имаме клиенти, които само им снимаме. Зависи много от... Зависи какъв клиента. Да. И нещата се развиха, работих с много хора в чужбина напоследък. Даже направихме обучение, Creator се казва, аз постоянно го рекламирам. Направихме си наша обучителна платформа, точно за хора като тебе, които примерно искаш да си докараш допълнителен доход онлайн. И ти показваме как работят социалните мрежи, тия всичките фунии, реклами и така нататък. И ти това го предлагаш като услуга и бизнесите плащат някакви месечни пари, за да може да им правиш тази услуга. И като особено самите фунии, нали, цялата автоматизация, там са големите пари, защото ти човек като затвориш целият цикъл, буквално това... правиш всичко. Да, това става с едно сърцето на бизнеса. Примерно, без рекламата и без твоята стратегия той няма клиенти. Като няма клиенти, не може да работи. А пък не много бизнеси, които стартират, имат резюме. И така, но работим всякакви бизнеси, които могат да отделят по 30-40 лева на ден за реклама. Има много бизнеси, които не обичат да си развиват социалните мрежи, защото не знаят как и предполагам вие правите всичко това. Точно така, и учим хора като тебе, примерно, или хора, които искат да правят същата услуга, учим ги как да го правят. Защото буквално ти можеш да си изкараш човек от един клиент, като турбо начинаеш, можеш да си изкараш 300 лева. Да си фанеш 4 такива клиента, ти автоматично вадиш примерно едни допълнителни 1200 лева на месец, които може да си работиш, буквално за 4 клипа да направиш. Това ти е някъде седмица. Не, да направиш 4 клипа. Само да ги снимаш? Да правим математиката. Да. Свързваш с клиента. Свързваш с клиента. Така, и казваш му какво правиш. Той ти казва, давай, правите един тестов период да види, че работи твоята услуга. Ти показваш му, че работи твоята услуга, защото ти като направиш нещо безплатно за него. Че ако има резултат, той сигурно ще се върне при тебе. Така, тук вече правим туториал на Кирцата. Кирца кой клас е? 9. И 9 виж, ще занимава с дронове на много професионално ниво. Добре, както и да е. Обяснявам ти целият процес. Влизаш в интернет, намираш бизнес,
който му трябва твоята услуга. Ние имаме такъв софтуер, даже да ги набира на хората, не се занимават те. И какво правиш? Предлагаш му това, което току-що говорихме, правиш му един безплатен период, едно запитване да получи от твоята работа, той е доволен. Да. След това автоматично значи, че това нещо работи. точно така. Казваш му на човека, примерно, че твоята услуга струва хикс пари на месец. Фащаш си няколко клиента, като по-голямата работа, като обучаваме по-голямата работа ние ти да правим. Нали? В смисъл, ако аз съм ти коуч в момента, тия повечето системи аз си ги нагласям един път. От теб се изисква само да обработиш днеска едно видео и да го пратиш на клиента, да измислиш идеята и да обработиш. Измислиш идеята, пращаш на клиента, той ти праща видео с тая идея и ти просто го обработваш. И какво се получава? Ти днеска да обработваш, примерно имаш 4 клиента. Ако те качват всеки ден, което няма смисъл, много малко бизнеси качват всеки ден, но примерно дори да качват всеки ден, ти днеска имаш за 4 клиента буквално 4 часа работа. Ти за 4 часа днеска си свършил работата и си изкарал на края на месеца 1200 лева. Това ти говоря в най-базовия и елементарен момент. Не, това е в много такъв момент, в който всеки ден натискат видео. Да, това е много рядко. Примерно веднъж на седмица или веднъж на 5 дена видео. Да, зависи каква ти е офертата, нали? Ние ти правим оферта. Но идеята каква е? Най-базовата услуга буквално. Стартираш от нулата с някаква услуга и се докараш мега допълнителен доход. И това го обясняваме на хората. Ние не обясняваме, че станат милионери с някаква наша система, ми просто ще докарат допълнителен доход, което е елементарно. Нито се налага да разбираш от реклами, нито от фони, нито да набиваш тока в продукти или да имаш някакъв капитал за някакви големи неща. Буквално трябва ти телефон, интернет, лаптоп, да научиш едно умение, което... Да научиш да обработваш и горе-долу как да снимаш. И как да ползваш социалните мрежи, най-вече, за да може да имат резултат. Изключително важно обаче да знаеш как работи алгоритъма. Така. И това нещо буквално го научаваш за човек за буквално 2 дена при нас. И си пускаш, смисъл, почваш да работиш с хората и много бързо се случват нещата. Процесът е супер елементарен и що имаме момчета по на 15 години, дете имат резултати, значи всеки може да го направи. И така, значи нещата вървят добре, всичко е въпрос на, как ти обясня, на действие. Ако си направиш план и го следваш, дори да нямаш резултати, взимаш си полука от това, което си направил, продължаваш. Разбираш къде не се е получило, къде си грешил, къде не си направил правилно. Точно така. Като ние гарантираме на хората, че до 14 дена ще намерят първия клиент. Те го правят, смисъл. Има си методи, които от време много ги следват хората по пътя на логиката и си намираш клиент буквално за 14 дена. Така, сега съм договорил за мене, хората ги интересува. Виж сега ще обясня нещо много важно. Това, което съм забелязал, защото съм развил много канали на клиенти, едно от нещата, които много се гледат, е лайфстайл влог. Хората да видят аз как говоря, как се изразявам, как мисля и така нататък и някакво ежедневие. Хората сега се едат, сърми или какво правят, в момента е Коледа, 26 само да кажа, и си пускат да гледат видео, как калата, някакъв пич рандом в интернет, си прекарва ежедневието. Сега кирцата ще го оставя и ще отида се разходя малко с колата, защото е брутално. В смисъл... Това е много добро. Това първо брутално е. И трябва да се разходя с колата малко да видя какво става. Ще намеря някой кафенце, ще седна, ще отворя лаптопа да поработя, че имам да ви правя едни видеа. А хора, смятайте, аз в момента имам екип, вече 5-6 човека и почти още си обработвам повечето неща с човека. Да оставям ми удоволствие, хората се чуят как го правя. Мен просто ма кефи. Честно казвам, да, понякога ми изключва. Много е тварежно, много е тварежно и ненужно, ако имаш бизнес, нали, ако си собственик, но... Ако собственик на бизнес е неприятно, но ако примерно просто решиш, че ще работиш и това ти е приятно. Да. Няма лошо. 9 клас кирцата. Не ще си обработя нещата, мен ми доставя удоволствие. Знаеш, че вече може да обработваш видеа с един клик. Има супер много AI инструменти, които за кратки видеа в социалните мрежи ви ги правят с един клик. Едното от тях е Creo.com. То на един контент креатор брутален. Има едно Captions, т.е. това субтитри също ги обработва. Има Opus Clip. Препоръчвам ви ги, деца вика, знаете, че ви говоря за някакви такива тъпоти, но освен да едете и да гледате, да научите нещо полезно. Не знам, че аз не я държа тая камера такова студа за нищо. Така, тази вяз ще се включа после. Тренирам малко. Тук имаме някакъв импровизиран фитнес. Тия машини
работят, ама много трябва да ги нагодиш. Има си една лежанка. И като цяло аз това, което правя в момента, пробвах ги всичките, ама няма да го бъде. Ей тия дъмбели, взимаш 2 петици и правиш кръгова. Това, което примерно пробвам сега да направя, правиш за рамо, средно, странично, задно, после правиш за гръб, след това кликове с тях, бицепс, трицепс и става работа. И после като вкараш 20-30 лица опори, особено аз как съм 110 кг сега направил, и 10 опори да вкарам пак много влиза. Така че ще направя нещо такова. Тия машинки няма ги барам. Ще милинките да не взема да ги прибия с моята зоба. Тъй че с тия дъмбелчета ще се играе. Така, разходих се малко. Направих 10 крачки, чух се с едно момче от екипа, правихме една фуния за един клиент. Движение, сега съм тук в комплекса. Елит, мега добър. Препоръчвам, аз си живея тук, не е нощувки, но препоръчвам, ако някой се допам първо. Гледката, брутална. Видите какво става снежанка горе. Топ. Това беше, хора, един мой ден, 26 декември, ще го кача преди нова година. Малко да загатнем с... не знам на нещо, ама да загатнем малко с влоговете. Имам да качвам контент сигурно от 2018. Ще го приготвям лека по лека, защото почнах... Не съм се документирал цялото джерни от примерно първите им проекти за 200-300 лева до месеци, където правя по 5 цифрени суми. Нали? Но... Сега почвам да документирам някакви неща, ако мога на някой да бъда полезен, някой да го мотивирам, да се запознаете с мен, къв съм, що съм, как съм. Смятам, че не съм безинтересен, смятам, че съм интересен, така че мога да допринеса с нещо, деца вика и да разсмивам тук те хафвате, нещо да имате какво да гледате там, някакъв пич с бургаски диалект, който поназнаема нещо онлайн, така че това от мен, живи и здраве, най-важното да бъдете живи и здраве и успех! Всичко друго ще го докарате, само бъдете живи и здрави. Мисля за вас, мислете и вие за мен. Чао, лека, до утре. До следващия влог. Последвайте отдолу всичко. Кирцата малкото момче го последвайте, го готино. И така, общото, надявам се да ви е било интересно, нещо да сте научили, да къде сте хапнали да ви е било сладко и така нататък. Така и сте го поставя, че вече почна да